Здравейте, отново AutoCAD, динамични блокови, арматурен прът с чупка е този път темата на клипа. На пръв поглед пак е елементарно, но не е точно така. Имате всичките тези екстри, които ви ги показах и в предните туториали, които не ги гледам, може да ги погледнете в моя канал. Имате точка на присъединяване, клипване в двете посоки, завъртане. И вече най-интересното отгоре, в момента този атрибут, който е така наречен спецификация, вече може да се смените и бройките, номерата и дължината, в момента да разберем шаблонен 100+57 по надно на реалната дължина, която трябва да се отсече предварително, за да може да се постигне този ъгъл. И сега ви показвам вече другите екстри, дърпвате този прът, всичко се мести заедно. И вече ако искате само чупката да промените, вижте какво става. Променя се и веднага нейната дължина по наклон. Когато промените офсета, също се променя. Но и горе би трябвало да си изчистите само тази обща дължина 100+151+106. Другото, което може да промените е това. И можете да промените първи и втори ред. И това е с десен бутон Reset, съвръщат пък в първоначално. Това беше за този блог. Довиждане, до нови срещи. Който му харесва, моля да ми пише на коментари.